Дебютантът с новата първа професионална лига Верея Стара Загора представи бившия футболист на Литекс и ЦСКА Момчил Цветанов. Цветанов спечели купата на България с ЦСКА през миналия сезон. Благодаря на Александър Тонш, който ме покани, така проведохме 2-3 разговора с него. Визията, която той има за отбора, за развитието на отбора, за това как иска да играе отбора като цяло и да има колектив, за мен това ми допада. И с удоволствие така дойдох в този отбор и ще подам ръка. И се надявам така да още в първия мач в събота да покажем това лице, което той иска. Освен Момчил Цветанов на стадиона в Стара Загора, акостира и бившия футболист на Левски Илиян Йорданов. 27-годишният Йорданов загуби титлата и финала за купата на България с Левски, когато дори се разписа през 2013 година. Още за пресконференцията на футболен клуб Верея, гледайте в Спортал ТВ.